Днеска ще разгледаме една история за една приятелка. За една приятелка, която не иска да си плати за труда на другата си приятелка, която всъщност е много скилната в плетенето с една кука. Разбирате ли, той момиче го прави за хоби и давал. Много добре го обясни това, всички има да знам, но едната приятелка има хоби да плете и после тя плете, обаче става много яка, много добре става, много всичко става супер яко и после като плете, тя плете. Абе, чуйте сега, 500 лева жилетка. Хобито ми е плетене на една кука. Започнах преди 6-7 години като начин да разпускам от стреса. С времето станах доста добра и съм правила няколко поръчки за дребни неща. Наскоро си отворих собствен сайт, където публикувам безплатно схемите и съветите си. Понякога продавам нещо, което съм изплела и не искам да запазя или подаря, но като цяло не продавам активно. Имам една приятелка Лин, която постоянно ме моли да й правя неща. Плела съм и комплект шал и шапка, а също и подарих одеялце за бебето й. Всичко това безплатно. Тя обаче иска да и правя по-сложните неща, като жилетки, сложни одеяла и големи амигуруми играчки. Това е много яко. Които обаче не обичам да плета. Винаги отказвам, защото колкото и да я обичам, Лина е много взискателна, а аз го правя за удоволствие. Хареса ми да й подаря онези неща, но не искам да се чувствам длъжна. Сложните проекти ми отнемат много време, а знам, че тя няма да е окей да чака повече от седмица. Наскоро публикувах пачворк жилетка, която си изплетох, а Лин ми писа да й направя и на нея. Казах и не, защото ми отне месец, а имах и други проекти. Тя попита дали ако ми плати, ще го направя. Отговорих, че като се сметнат материалите и часовете труд, това би струвало 500 лева. Тя каза, че това е нелепо и че няма начин тази жилетка да струва толкова. Аз си обясних, че съм съгласна, но за това по принцип не приемам поръчки и предпочитам да подарявам това, което правя. Тя ме обвини, че съм алчна. Реално, ако изобщо приема поръчка за такъв тип жилетка, бих взела около 150 лева, по 3 цената на материалите и срок от 2 месеца. Но исках да я откажа да пита пак. Виновна ли съм, че й казах толкова висока цена? Момиче, не си виновна. Значи аз като видях тия неща, те са супер яки. Нали, аз като един моден критик, нали, зависи каква е била жилетката, но пачворк жилетка, принципно, особено на ръка направена, е много яко нещо. И това да вземаш по 3 цената на материалите е супер малко. Понеже аз знам прежите колко са. За една жилетка, да, дед викаш около 50 лева ще стигнат материалите, нали? Което е супер малко за самия продукт, който направиш. Продуктът е супер ценен. Тая жилетка, нали, една яка жилетка, като я направиш, тя ще... Просто дрехите са нещо много хубаво и много специално. Особено ако са направени от приятел и като цяло са уникални едно от едно. Така че това да вземаш по 3 материалите, това е супер подценка. Много се подценяваш. Подценяваш труда си, подценяваш това, което правиш. Тъй, че на първо място не си казала висока цена, то е горе-долу топ цена. Супер цена, нали? Оценяваш себе си, оценяваш труда си, оценяваш изкуството, което правиш. Супер, топ. Сега, тая патка, Лин, изнагляваш да се опиташ да я купиш, да я купиш труда. Сега, това не работи. Но набързо ще кажа, моето приятелче Лин, това нещо не работи. Когато един артист, понеже за мен плетенето на една кука и въобще плетенето, ръчното плетене е повече изкуство, не толкова бизнес, не толкова създаване на дрехи като от фабрика, понеже ако си човек, който плете на една кука и въобще плете, ти не можеш да се сравняваш с стандарта на пазара, където масово се произвеждат дрехи. Просто колкото и бързо да плетеш, колкото и да си добра, ти не можеш да си изкарваш прехраната с това, защото отнема супер много време да са оплетена от такова нещо. Така че тези неща, които са плетени ръчно, тяхното специално нещо е всъщност любовта, замисъла и цялата идея за това с каква идея са създадени. Има много хора, които използват, нали, сега социалните медии, тиктоци и такива неща да разкажат една история. Вижте, примерно, взех си одяло от тука и взех си одяло от там и взех си едно старо одяло, като бях беби и ги нарязах и направих ето това, тази жилетка и стана супер яко, вижте, понеже това е тука, това означава това, нали, някаква история и става нещо специално, нещо с любов, нещо, което е хубаво. Но ако започнеш да го правиш това като работа и просто трябва да направиш бройки, то ще стане пълна боза. В смисъл, ти правиш едно и също нещо, няма никакъв замисъл, няма нищо такова.
И като се опиташ да й купиш труда на този момиче, на първо е супер тъпо, нали? След като вече ти е казала не искам, имам други проекти, не искам да го правя и ти да натискаш още и да се опитваш да я подкупиш. Asshole, разбираш ли? Много тъпо. Като приятел да го правиш той нещо. И второ, дори да беше приела, дори да беше ти казала 200 лева, примерно, или 150 лева или нещо такова, ти да беше приела, тя нямаше да го направи с тая любов. Разбираш ли? Нямаше да стане хубаво. Аз съм 100% сигурен, че нямаше да стане хубаво. Понеже тези неща, които стават хубаво, стават от сърце. Така, виновна ли съм, че й казах толкова висока цена? Не, момиче, не си виновна и за нещо, което си го правя 6-7 години, определено приятелката ти го оценява и много хора го оценява. Щом си направила сайт и споделяш своите съвети, значи си наистина такъвто и нещо и всъщност е нещо, което обичаш да правиш. Те, че това, че си казала тая цена въобще не е високо, въобще не е проблем, въобще не е проблем, че си казала такава цена и че оценяваш труда си и че оценяваш това, което си създава. Не си виновна за това, даже той трябва да правиш от сега нататък, да се оценяваш много повече. Сега, има едно нещо, което е интересно и то е, че това е започнало като хоби и е започнало да го прави като начин да разпуска от стреса. Само, че в последствие се е превърнало в нещо, което потенциално може да стане в работа или в нещо, от което да може да се изкарва прехраната, където вече там започват да се клашват, започват да се бият едни приоритети, които не знаеш сега, трябва да вземеш възможността това да го направиш в бизнес и да жертваш част от своята идентичност или част от своята уникалност. Това е избор, който трябва да се направи. Можеш ли да се справи по-добре с ситуацията? Да. Принципно можеш да ни казва, да, той би струвал 500 лева или нещо такова. Просто и казваш не искам да го направя, не искам да се фокусирам върху други проекти. Няма нужда да се обясняваш, няма нужда да й кажеш, ако се сметне на това би струвал. Нали, ако ще го правиш за пари, го казваш, нали, казваш си цената. Но ако не искаш да го правиш за пари, не си казваш цената. Въпросът е, че ако би го направила за пари и си кажеш цената, след това не трябва да се чувстваш зле. И наистина това инстинктивно първоначална цена, която си казала от 500 лева, всъщност е нещо, което отвътре ти е дошло и всъщност наистина ти се оценяваш се толкова, колкото заслужаваш. Не трябва да се чувстваш зле за това, че си казала толкова голяма сума, защото ти наистина се смяташ за толкова ценна. Живеем в свободен свят, свободен маркет, капитализъм, тъй че всеки може да се оцени труда както си иска и хората са тези, които решават дали това нещо се заслужава или не се заслужава и съответно дали ще се продава или няма да се продава. Не е някаква патка наречена Лин, която търси безплатното и като ти кажат цена, която всъщност трябва да се плати за нещо и си е някакво толкова много, причърня ми. Много си алчна, не мога. Пълна простотия, направо не мога. Виновна ли съм, че й казах толкова висока цена? Не, момиче, не си виновна, трябваше да й кажеш 1000 лева. Или вземаш, или не го вземаш. Той по-добро от тук няма да намериш, разбираш ли? По-добро от моето няма.